Иванов, излязохте с декларация, в която посочихте редица проблеми в българското земеделие. Искате оставки на замминистър. Въпросът ми е, ще искате ли още оставки? Както казахме и на пресконференцията, казвам го и сега, за да вземем това наше решение, проведохме тежък управителен съвет днес. Ще поискаме среща с министър-председателя, на която среща ще държим да присъства и земеделския министър. И той трябва да заяви пред нас като бранш, поема ли отговорност за действията на този замминистър или ясно се разграничава от нея, защото това ще означава, че той застава на страната на истинските земеделци и ще бъде определящо за нашите решения оттам нататък. Да. Много проблеми изброихте. Сред проблемите и напояването. Малко повече да кажете. Защо е трудно, защо е тежко? Готови ли сте да направите крачка в тази посока вие като организация или по-скоро какво куца в цялата? Може би това, което разпали напрежението, вече беше финалната капка и преля нашето доверие, беше приема по така наречената подмярка 4.1, където бяха предвидени инвестиции за напояване. Там по време на преговорите с Европейската комисия въпросният ресорен замминистър е договорил и се е съгласил да стартира този прием, като ангажимента, който поема към Европейската комисия е да няма нетно увеличение на площите поливните в България след края на приема, което е безумие. При положение, че в България се напояват 400 000 декара, да се съгласиш да не увеличиш площите за напояване след такъв прием, граничи с безумието наистина. Дадохте пример с Румъния. Колко пъти са нараснали поливните площи? Над 10. Това са общо 35 милиона Към декара. момента да, като те продължават да увеличават своите площи. Какво на практика куца тук при нас? Аз го казах и вътре, най-главното нещо е политика в сектора. Ние нямаме решаване на общия проблем с сектора, имаме решаване на проблемите на парче. Това не е работещо. Видя се, че не е работещо, всички го виждат и крайно време нещата да тръгнат се решават в цялост. Това е свързано с идейни хора, които да дадат решение общо на проблема, които да дадат посоката на развитие и да кажат на нас като земеделски производители, това е пътя, развивайте се там. А не ние да се лутаме каква посока да поемем. Украинската помощ също се оказва сериозен проблем. Може да няма пари за това? Това е лошо, ако няма пари, защото означава, че държавата не стои на мястото си. Ангажимента, който е поел министър-председател, без значение кой е той конкретна личност, той е министър-председател и поема ангажимент от страна на държавата. Този ангажимент ясно пише втори транш по украинска помощ до 30 септември. Така че тук не мисля, че има някой, който в момента да се колебае какви действия ще се случат оттам нататък. Да, заявихте сериозни протестни действия с затваряне на цялата държава. Точно така. Добре, благодаря. Аз също.